Привет, Илюх. Я с отпуском жду вас. Микой, найкуши на окрасе. Това е много добро начало за проектите, които можем да направим и за бъдеще се така спирате. Благодарен съм ви. Проектът е много значим, понеже се касае за приемане на европейското законодателство за защита на околната среда и на водите. Значи тази област е една от най-значимите области в присъединяването на Сърбия към Европейския съюз. Значи има област, която изисква приемане и уважение на много европейски директиви, които датират отпадъците и водите и надявам се, че едно изкуство, което има Европейската област, това ще стои и България. Може ще помогне тази област, но преди с малко да бъде адекватно решено. Много съм благодарен. Аз наистина ви благодаря.